Майка ми винаги ми е казвала, че ако се запиша за Ергенът или ако ми звънат по-скоро за Ергенът, ще се откаже от мен чрез Държавен вестник, а баба ми е казвала, че ако не слушам, ще ме прати в Ергена преди всички тези девойки. В България има един такъв мит, че момичетата от модния бизнес са платени, а пък момчетата от модния бизнес са гейове. Ти гей ли си? Веднъж бях отговорил, че все още не съм гей. Сега може да си сложиш тази маска. Стига. И, както казах, просто да си позволиш да чувстваш. Тази среща определено не започва много добре. 12 seconds later. Това ми пари на очите от ментата явно. Сълзи ми потекоха. Плача, ама да знаеш, все още не е от любов. Разчувствали се. Това е прекрасно. Мисля, че наистина ме докосна енергийно. Гледаме се в очите. И в очите, ясно. Чудесно, преминаваме през нашата втора чакра, намира се под пъпа, цветът е оранжев, продължаваме да дишаме и не спираме. Нито ми харесва начинът, по който трябваше да дишам, нито вярвам в тия чакри, нито в цветовете. Има аз много цветове не виждам, така че всичко беше пълен буламач. Аз по-неловко никога не съм се чувствал. Направо беше кринч. Кое е, да речем, най-странното нещо, което си правила? Правила съм любов сред природата. Разхождахме се в центъра на София и просто усетих подбуда. Подбуда? Да, или възбуда? Първото. Добре. Ти какво слушаш? Дай някой ти за полета, Няма. Оли, майко. Аз съм без портфел, без нищо. Аз нямам също, виж. Последните ми гаджета са били все женени. До сега всички ще се приличат на Шрек. Шрек 1 не беше женен, просто пречеше на Шрек. Беше нисък, дебел и плешив. Шрек 2 беше висок, дебел и се оказа женен. Имаш ли потенциал за закупуване на розов замък? Това е едно страхотно продължение, даже не знам как да откажа на него да живее в... Не знам. Не. Да. Почти. Той ще ме вземе замък, Виж какво, мъжете ти могат да са грозни, ама явно поне са били богати. Или и това не са били. Сега няма да ти кажа, защото ще се откажеш. Пробвай ме. Се фалират след мене. Колко пари, да речем, ти трябват месечно, за да живееш добре? Не знам, не ги смятам. 50-100 хиляди пари, защото не ги смяташ. Не бе, 5-6-7, скромна съм. 5-6? Ти с 5-6 не мога ме фалираш, ще ме обидиш. Няма да мога да ти дам роза днес. Добре. И ще трябва да тръгвам и да те оставя. Чао. Ай, спести някой лев. Това сериозно ли стръгна, бе? Мене ми хареса. Смешника. Не съм от жените, които обичат да доминират. Както се казва, разбираш ли смисъл? Аз искам до мене да застане мъж. Защо смееш? Мъж над 40 без корем или е беден, или е болен. Или е болен, нали? Марто, ти кое си? Болен от любов е. Болен си, нали си дошъл болен? Бил си болен. Пълния смисъл. Я го тупнете, че се задави. Това случайно ли беше? Вие ще го убиете пред. Ана Мария. Да, Мартине. Те, твоите, защо така те почват? Брат, те моите са малко по-пиперливи, аз това ти казвам. Добре, как са нещата в имението? Това Мартин ли ти каза да опиташ? За сега много добре. Защото Мартин, това му е дежурния въпрос към всички. Сериозно? Да. Ако си търсят човек за целуване, от миналия сезон имам един, дето участваше, целофани по цял ден дава от сутрин до вечер да ходят при него. Аз не съм той. Мокри ли са много? Не питай. Романтични ли сте? Аз съм романтична. Ама каква романтика? По-практична или как? Практично. Например, аз харесвам жеста с подаряването на цветя. Но да кажем, аз повече бих се зарадвала на джанти. Това може ли да се излъчва по телевизията? Ламо? 18+. Ако ще се излуча по телевизията, аз искам да застана отзад. Добре, изневерявал ли си? Чакай да си пиена малко пак. За момент. Чакай, довърши си го, давай, аз ще застана при вас. Не. Сигурен съм. Добре. Абе, много ли ще е гейско, ако я се развърта с едно такова ветрило? Не, ма знаеш как е по-правилно? Аз да дойда да го направя. Да ми духаш. Какво направя? С ветрилото, бе, Марти, бе! Абе, с ветрилото, бе! Баща
кажа, съм простак, какво да кажа? Не започнахме много добре, но с времето те усетих като много готин човек, по-скоро като едно братленце. Знай се, човек. Ана Мария. Би ли приема тази роза? Братка ли е? Ще приема тогава, що е братка. Знаеш кога ще пътуваш някъде и аз ще си седа в София? Знаеш кога? Ама нали не обичаш да пътуваш? Знаеш ли кога? Кога пръдне гугутка. Виждала ли си гугутка да пръди? Немай да видиш скоро. Да, викам, добре, колко ще ми струва, примерно, да бъда с теб, ако бъда с теб, за да знам дали мога да си позволя, нали? Не знам сега колко, не знам, примерно 5-6 хиляди лева на месец. Аз съм по-към 50-60 на месец. Това е все едно готвиш и сложиш яденето в микровълновата печка и го направиш за 30 секунди. Ще го набавено. А ти знаеш ли какво е да готвиш, че да си заразиш по този начин? Не, съм чувал. Верая, мен така не ме храниш. Извинявай, но аз имам неща, които ти нямаш. И аз имам неща, които ти нямаш. Да, нея не я интересуват тия неща. Виктор, между другото, се чувства много добре. Той живот си живее. Каза, че даже без бельо им намекна на момичетата, че не обича да носи такова. С бельо е. Марио, какво приказва? С бельо е. А ти си видял? С бельо е. Слушай ме сега, приятел, тук имаме един спор. Дали отдолу си с бельо или не. И имаше 2-3 мераклийки да проверят. Да им дадем шанс. А сега какво ще получи? Моралната награда някой от тях да те... Двойки, вие фетиши имате ли? Аз мога да задам този въпрос, ама не съм го очаквал от теб. Има ли някой, който би си признал какъв му е фетиш? Мисля, че Виктор иска. Да. Добре. Аз обичам да изтезавам. Да изтезаваш? Да. Абе, тук. Как? То ни фана за мезе. Ай, стайте си ходим някъде друга. То ни фана за мезе. Вики, това не си ти, брат. Марта, ти не ме познаваш тази. Слава Богу. Да. Ще ми излезе име. Мартина, кое е нещото, което не би простил? Изневяра. То е ясно, да. Никога, по никакъв начин. А ти изневерявал ли си? Да. Ма чакайте ви, като давате на един мъж всичко, защо трябва да изневерява? Аз не мога да разбера. За спорта. Последната ми връзка не съм изневерял. Последната? Да. Въпреки, че ме обвиниха в 4749 изневери. Аз само за пошляпвания на момичета по дискотека. Редовно и то 5 пъти в седмицата. Да, как? Ще обидиш. Последните 4 години, 5 пъти в седмицата на дискотечка, шляпам ги и си прибирам парцалестите всяка вечер. Което един приятел го изчисли, това значи, че за последните 4 години съм спал с около 950 момичета. Това ще го коментираме. Номер 6, да, тия бокуци можеше да се спестят май. Май ще трябва да чистим ние след номер 6. Номер 6 от тук ти казвам, че няма да получи розата. Чакай, аз ще ги пробвам пари. Аз не съм ги почнал, още ти не съм ги съсипал. Хапнах и обелка от яйцето току-що. Добре. Брат, какво ти става, бе? А що ме резна като писала кръстечка? Заради принципи и заради време. Аз мислех, че ще си го забравя. Ще му обидиш. Ама тия канадци трябва да сме гръб. Не мога да сме лице в лице. Ще ми пазиш гърба тогава. Да ме искаш да си отпред. Аз отзад. Така ли? Щом се налага, добре, няма проблем. Аз обичам така. За каяка е хубаво тя да отпред, аз да съм отзад. Това е карикатура, само да ти кажа. Имаш ли да казваш нещо преди да започна аз? Да, иска да ти оправя настроението. Погледни колко си весел. Що съм чернокож? Не си чернокож. Единственото хубаво на чернокожите е, че once you go black, you never go back. You never go back. Давай. Разбих си тиклата. Аз имам мъж. Имаш мъж? Добре, той тук ли е? И той ли влиза? Не знам. Ще ни запознаваш ли тази вечер или кога? Мартин, аз говоря, той се смее, аз говоря, той се смее и казва, че му е много весело, обаче очевидно Мартин е бастун. Той имаше много невероятни коментари на нашата среща. Така ли е? Да. Те продължиха. Разрешаваш ли ми да кажа коментара? Кой? Отново си. Бастун ли? Съжалявам, ми така скучен ми изглеждаш и казах, че си бастун. Казах, че сигурно ще си стиснат. А как прецени, че съм стиснат? Така изглеждаш стиснат. Изглеждам стиснат. Така си мисля.
че ще си стисна. Защо се обоснова перфектно? Не искаш да ти дам втори шанс? Не. Мога да ти дам утре на церемонията, не се знае. Ще видим какво ще стане. Божа работа. Не е Божа, моя е. Добре. Но може и Господ да ми викаш, не е проблем. Той ако ми даде роза, пък аз го нарекох бастун и сухар и още 1000 неща, той ще трябва да е луд. Мазохист ли е? Какъв е, не знам. Честно си. Преди да ти откажа розата, друго говореше за мен. Какво да кажа, много си грозен на камерата ли? Тъй като вчера влезнаха две нови момичета, предлагам да го направим малко по-интересно. То, който загуби, предлага роза на кралицата на розовия замък. Давай, аз съм за. Приемам го. Добре. И спокойно, по закона на Мърфи, нали знаете? 100% аз ще загубя. Няма какво остане. Изречението, когато връчваш розата... Изречението, когато връчваш розата е за момичето, на което аз ще построя розов замък. Върви. За. Добре. Върви. Добре. Правилно ли го? Не се покривай. Моята последна роза ще отиде при момичето, на което кой знае. Може да се наложи пък да построя розов замък. Анета. Какво каза, аз не чух накрая. Ти виж, не Приемаш ли тази роза от мен? Да станем. От теб зависи. Благодаря ти много, но няма да я приемам. Въпрос към Клаудия. Клаудия, смяташ ли, че можеш да се справиш с Любомира и Бранимира? Какво си готова да направиш? Нищо. На нищо не съм готова. Как нищо, бе? Пак повтарям. Лягам поразена. Виждам, че пиете Orange Crush. Харесва ли ви? Нова тема. Добре, какво? Кажете, кой ви е любимият цвят? Всички цветове са ми любими. Аз всъщност нямам любим цвят. Всъщност аз съм човек без мнение. Да, на третия месец ми предложи. Познат сутрин месец ти предложи? Да. Брак. Да. Играч. И? Какво се очудваш, бе? Ти виждаш каква жена съм. Ало?